Здравейте, фенове на Топ Рент Акаунт. Сега ще изтеглим печелившия в нашата игра Спечели таблет. Ето виждате, имената на участниците се разбъркват. И победителят е Радослава Узунова. Благодарим на всички участници в играта. Очаквайте нови игри от Топ Рент Акаунт, водеща национална компания за отдаване на автомобили под найем. И честито на печелившата Радослава Узунова.